Първо жабуркаш с ракийка. Е така, жабурката с ракийка първо. Чакай, гитар лесен, бат. Здравейте, млади начинаещи китаристи. Днес ще ви науча как да свирите трима млади педераси. Първо гитара ракийка. Компания. Домакин първо. Домакин е много важен. Операторчето. Домакинчето. Аз. Давай там. Така, ракията е малко. Ще вземе на колегата ракийката. Този зад тази хубава... Бате, това защо не снима повече от няколко секунди, ще го еба? Тази хубава Samsung S3. Жабурката с ракийка. Пивате една ракийка. Да смажете гласите струни. Защото че пева няма само свирим. Това, дето по YouTube само свирите, скучно. И заставате като сексапиран войн. Дълбок глас, тип Джоко Росич, ако можете. Трима млади педераси решили да ебат баща си с кутийка блак мехлем в ръка. Пристъпват бавно в нощта. Малко Аксел Рос. Пристъпват тихо, бавно, славно. И това беше по-скоро Тодор Колев. Баща им спял без да пърди. Бек вокали. Кучетата. Съболи гащите му плавно. И в миг опулил той очи. Ах, вашата майка педераси, баща си ще е бете, но и вмиг покурим той отпраскал и разпилял ги в нощта. Тогава нашите педераси решили да ебат сестра си, заварили я в кревата, изкуствен чеп да си подмята. Сестрице чепа остави и дупето си оголи, като Лили Ваноса. Че ние сме трима педераси, ебани даже от баща си. Ах, вашата майка мръсни педераси, сестра си ще бъде и в миг погумен дилдо е такова. Да. Чепим тя. Отпраши. Разправа. Отпраши. Праска. И съседите. Раз. Праха. И сега. Джаз. Копре и по-добро глеса. Знаете ли го смокна да лотарето? Ице, я дръж на момент. Ице. Чакай. Не го свириш правилно. Приват. Че ми разтъна. Аз не го свира правилно. О, на четворки. Това е Ричи Блекмор, заклявам се. С палеца, бе, гледай, то прави Не е с палеца. Сета. Значи, моля те, операторчето да се махне, че не може да снима смока от долота. Не се оплакайте, това е най-неудобният кар, който И сега съм правил. смесвате парчето на черно фередже с много на въдър. Веднъж когато се прибрах пиян като свиня, запарих нашето антре съмнително бе. И питам аз женичката, кажи ми миличка, какво е той бомбе в нашето антре? Глупак, простак, мъсник, циник,
каква ме мислиш ти? Глупак, простак, мръсник, циник. Я да малко кафе. Да не малко кафе. Моряк съм бил и плавал съм по Южното море. Ала бях виждал Бомбе от Кадифе. Не бе, не Бомбе бе, не бе, не бе. Гарне от Кадифе, ма. Гарне от Кадифе. Тъп си. Гарне от Кадифе, гарне от Кадифе. Това един китарист трябва да си има... Габаре, що не пееш ти? Защото не Жив мога. педераз до него. Ево, звезда. Не мога сега Бомбе от Кадифе, нали? А тази песен, драги начинаши китаристи, може да изпеете и във варианта... О, да. House of the Rising Sun. Това дали снима? Тя тук беше ми. Веднъж, когато се прибрах, пиян като свиня, заварих Светлината там. нашето антре. Съмнително Бомбе. И питам аз женичката, кажи ми, миличка, какво е той Бомбе в нашето антре? Тук танцуват двойките. Копля, не, ама наистина тъжно парче. Ма не ти, вие сега сте... Гол, Какво направи, бе? той без това си е бано в газа. Не, наистина именно... Той е скейс, бе, спокойно. Ще ви разплача. Ако бяхте жени. Ако бяхме Сте жени, дева. Абе, тук... Защото, братле, И аз това си викам, мат. ако всичките ти колежки бяха жени, това щеше много тъжна оргия в момента. Не си има, ама не знам дали се още наистина, то не е тъшак. Колко да е тъжно, братле? Не, наистина се шибано тъжно копре. Заклевам се, че дори на тебе ще стане тъжно, да си абсолютно вулгарен педал. Аз не съм абсолютно вулгарен педал. Това са илюзии. Добре, ако тебе те разтъжи, значи мога да се ожениш някъде. Добре, ако не ме разтежиш, моля те, бъна маст. Добре. Това ще е интересно, бе. Сега ще стисна зъби, бе. Естествено. Ама не ще услужи внимателно копре, без си услагаш в газа. Няма на мене, на теб. Той вървят и двама. Другите не са гадни гейове, наистина е тъжно. Обаче аз много обичам. Аз не знам кой го знае всъщност това парче, чуто Ама само това аз го вървят, знам. да, вървят само, бе. Не, това е мелодията, обаче... Прилича се. Да, прилича. Before the Down. Аз го чух от един... Това че един- присъл, бащата един приятел, заради който съм Before учил the Down свиря ли? китара. Не, слушай. Аз жив... Да, бе, да, да. Аз живея в спомените вечни. Те ми напомнят за миналите дни. Те ми напомнят за моята любима, която обичах. Обичам и сега. Ще минат дни, а може би години. Пак ще се срещнем случайно някой ден, но ти ще бъдеш вече нежна майка на ръце с палка
палаво дете. Добър вечер, ще ми кажеш ти. Добър вечер, ще отвънах аз. И в очите ти ще блеснат две големи, като бисери сълзи. Мамо, ти плачеш, ще каже детето ти. И светъл спомен край теб ще заблести. Но ти ще скриеш сълзите си в кадриците на твоето нежно и палаво дете. Аз живея в спомените вечни. Те ми напомнят за миналите дни. Те ми напомнят за моята любима. Аз те обичам те и сега. Няма да теб. Хубаво е парчето, бе. Какво е парчето?